Здравствуйте. Мы видео снять не дошли. Да, снимки. И Фейсбук можно ее? Да. Георгий Дедин Кров. У меня спросите. Не у меня. Не у меня. Ви що, лапка? Добрий вечір на всічки! Добрий вечір! Добрі гості! Мілі дитя! Бажаємо безможу нікому! Мікрофон на роботі! Стара традиція в детската градина. На тази дата се събираме да светнем коледната елха. Давам думата на госпожа Николова, директор на детска градина Ранко Силев. Ами понеже е вълшебна Коледа, ще смятаме, че ти е вълшебен микрофона. Ако искате да чуете какво ще кажем, ще мълчим. Така, добре дошли. Първо, честит празник на всички именици. Честит празник и на всички банкери. Дай Боже от нашите възпитаници след време всеки да има по една банка. И когато говорим за банкерите, нека да пожелаем и Коледния банкерски клуб да влезе във всеки един дом в следващата година. Да бъдем по-добри, по-здрави, с повече късмет. Весели празници да пожелавам. Thank you.
Котки ще дебят, поля лети, лице весели, лиш пума і здрав. Ракет заблестя, наше першеня лети, із донче звані. Цим-зам-зам-зам-зам-зам, ставай кейцем, між тебом сили летят, із донці звання. Книга обласна, хоче студен я, по поля летим, і се веселим, шу на ізда, де б заблестя, наша теша на лесі, і звенче звенді, зон-зон-зон-зон-зон, ставай за окном, пиште бачки, Бібі, хай дім! Зон-зон-зон-зон-зон-зон, ставай за окном, пиште бачки, летят, і звенче звенді, група Патито Яки, които ще ни изпълнят танца Снежинки. Баба зима пак размята, белия кожух. Ние се стелим по земята, бели. Thank you.
къщички, дворчета, пресветлите прозорчета, летим, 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 децата веселим. Все же сердце бежит, а шестан, бежит. Бежит, бежит, бежит.
Thank you.
Thank you.
ногами я припустил, чтоб я сражали мостом между душами. Выбежал потом во двор и устроил зимний хор. Вся деревня заплясала, от мороза не пропала. Баби и дядовци, скъпи деца, на мен микрофон не ми е нужен. Искам само да ви кажа честита Коледа и да благодаря на госпожа директорката, госпожа Николова и на нейния екип, че направи една традиция в Тополи, която за мен е много мила и много хубава. На всеки вече пета година поред, на Николден ние поставяме началото на коледните и новогодишни празници. Това значи много радост за децата, много подаръци за тези, които са слушали, и много радост и за родителите. Затова ми позволете да пожелая на този светъл християнски празник много здраве на вас и вашите семейства и много радост на вашите деца. Хубави новогодишни празници! Я сейчас приеду на море.